Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Shri Chaitanya Charitamrita Madhya Lila 8 глава, текст 97. Raya Kohe Ihara Agge Puche Hena Jane Eta Dina Nahi Jani Achaye Bhuvane. Рамананда Рай отговори: До този ден аз не знаех никой в този свят, който да пита отвъд съвършенният етап на преданото служене. Текст 98. Инхара мадхе радхар према садхя широмани янхара махима сарва шастрите вакхани. Сред любовните взаимоотношения на гопите, продължи Рамананда Рай, любовта на Шримати Радарани към Шри Кришна е най-виша. Наистина славата на Шримати Радарани е високо оценена във всички свещени писания. 9.9. Ятха радха прия вишнос тасях кундам приям тадха сърва гопишо сайвайка вишнор атянта валлабха. Също както Шримати Радхарани е най-скъпа на Шри Кришна, мястото и закъпане Радха Кунда му е толкова скъпо. Сред всички гопи Шримати Радхарани е най-виша и много скъпа на Бог Кришна. Пояснение, това е текст от Падма Пурана и е включен в Лагу Бхагаватамрита 2.1.45 от Шива Рупа Госвами. Също се този текст е и в Ади Лила, 4 глава, текст 215. И също така цитиран в Мади Лила, 18 глава, текст 8. Текст 90. Анаярадито нунам Бхагаван Хари Ишвара Янно Вихая Говинда Притоям Анаярада. Когато гопите започнаха да говорят помежду си, те казаха: Скъпи приятелки, тази гопи, която е била взета от Кришна, заведена на уединено място, трябва да го е обожавала по-добре от всеки друг. Пояснение. Името Радха е извлечено от този текст Бхагаватам 10.30.28 от думите Аная Радхита, което означава от нея Богът бе обожаван. Понякога критиците на Шримад Бхагаватам намират за трудно да открият святото име на Шримати Радхарани в тази книга, но тайната е разкрита тук в думата Арадхита, от която името Радха произлиза. Разбира се, името на Радхарани е директно споменато и в други пурани. Тази гопи обожава Кришна най-добре и затова нейното име е Радха, най-висшия обожател. 101. Прабхукахе Аге каха шуните пае сукхе апурвам вратанади вахе томара мукхе. Бог Шри Чайтанья Махапрабху каза: Моля те, продължавай да говориш. Аз съм много щастлив да слушам от теб, защото поради реката от безпрецедентен нектар, който излиза от устата ти. 102. Чурикари радхаки нила гопи ганера даре аня пекша хайте премера гадхата наспуре. По време на танца раса Шри Кришна не разменя любовни взаимоотношения с Шримати Радхарани поради присъствието на другите гопи. Заради зависимостта от другите, силата на любовта между Рада и Кришна не била проявлена. Затова той е откраднал или отвлякал. Пояснение. От страх от другите гопи, Бог Шри Кришна
завел Шимати Радарани на уединено място. В тази връзка стихът Камсари Рапи, 106 от тази глава, ще бъде цитиран от Гита Говинда на Джайдев Госвами. 103. Радха лаги гопире яди сакшат каре тяга, тобе джани радхая кришнера гадха анурага. Ако Бог Кришна отхвърлил общуването на другите гопи за Шримати Радарани или заради нея, ние може да разберем, че Бог Шри Кришна има много силна любов към нея. 104. Рая кохе табешу на премера махима триджате чагате радха премера нахика упама. Рамананда Рай продължи. Затова моля те, чуй от мен за славата на любовта на Шримати Радарани. Тя е отвъд сравнение, отвъд всяко сравнение в тези три свята. 105. Гопи ганера раса нритя мандали чодия радха чахи ване пихе пире вилапа кория. Понеже към нея Кришна се отнасял по еднакъв начин, както с другите гопи, Шримати Радарани проявила своето игриво поведение и напуснала танца раса. Изпитвайки раздяла от Шримати Радарани, Кришна бил много нещастен и започнал да скърби и да се скита из гората, за да я търси. 106. Камсари апи самсара васана бадда шринкалам радхам адхая хрдае тяджа вража сундари. Бог Кришна, врагът на Камса, взел Шримати Радарани в сърцето си, защото той желал да танцува с нея. Така той напуснал мястото на танца раса и компанията на всички красиви момичета на Враджа. 107. Поразен от стрелата на Купидон и нещастен, съжалявайки за недоброто си отношение към Шримати Радарани, Мадава Бог Кришна започнал да я търси по бреговете на река Емуна. Когато не могъл да я намери, той влязъл в горите на Вриндавана и започнал да скърби. Пояснение, тези два стиха са от Гита Говинда 3.1.2, написани от Джайадев Госвами. 108. Просто размишлявайки върху тези два стиха, човек може да осъзнае, че нектара, какъв нектар има в тези взаимоотношения. Той е също като да се освободи мина от нектар. Залеж от нектар. 109. Шатакоти гопи санге раса виласа тарамадхе екам муртера рохи радха паша. Макар Кришна да бил сред стотици хиляди гопи по време на танца раса, въпреки това той проявил себе си в една от трансценденталните си форми близо до Шримати Радарани. 110. Бог Кришна е еднакво се отнася към всички в своите взаимоотношения, но заради конфликтната екстатична любов на Шримати Радарани съществували противоречиви или противостоящи елементи. 111. Ахер ивагати премна свабхава кутила бхавет ато хетор ахетошча юнор мана уданчати. Пътят на любовните взаимоотношения между младото момче и младото момиче е като движението на змия. Заради това двата вида
гняв възникват между младото момче и момиче. Гняв с причина и гняв без причина. Пояснение. По време на танца раса, една от формите на Кришна била между всяка. Кришна има форма, своя форма между всяка едно, между всеки две гопи. Но от страната на Шримати Радарани имало само един Кришна. Макар това да било причина, това било, да било причината, Шримати Радарани все пак проявила несъгласие с Кришна. Този стих е от Уджвала Ниламани. Шрингара Бхеда Катана 102, написано от Шива Рупа Госвами. 112. Кродхакари раса чади гелямана кори тандре на декия вякула хойла шрихари. Когато Радхарани напуснал танца раса, разгневена, Бог Шри Кришна изпитал голяма тревога, защото не можел да я види. 113. Самяк сара васана Кришнера расалила расалила васанате радика шинкала. Желанието на Бог Кришна в танца, в обкръжението на танца раса е съвършено. Но Шримати Радарани е свързващата връзка в това желание. 114. Танха вину раса лила нахи бхая читте мандали чадия гела радха анвешите. Танца раса не сияе в сърцето на Кришна без Шримати Радарани. Затова и той напуснал кръга на танца раса и тръгнал да я търси. 115. Итас тата брами кахам радхана пана вишада корена кама бане кина бхана. Когато Кришна започнал да търси Шримати Радарани, той се скитал тук и там, неспособен да открие, той бил поразен от стрелата на Купидон и започнал да скърби. 116. Шатакути гопите нахе кама нирвапана тахатеи анумани шри радхикара гана. Гуна. Любовните желания на Шри Кришна не били удовлетворени дори и сред стотиците и хиляди гопи. И той така търсил Шримати Радарани. Затова може лесно да си представим колко трансцендентално квалифицирана е тя. 117. Пробукахе Йейлаги Айлама Тума Стане Сейсава Таттавасту Хайла Мора Гняне. След като чул това, Бог Чайтани Махапрабху казал на Рамананда Рая: това, за което аз дойдох до твоя дом, сега стана обект на истина за моето знание. 118. Ебе са есе джанилум садхя садан нирная аге ар аче кичу шуните манахая. Сега аз разбрах възвишената цел на живота и начинът за постигането й. Въпреки това, аз мисля, че има още нещо и моят ум желая да го чуе. 119. Кришне расурупа каха радха расурупа раса контатва прима контатва рупа. Моля ти, обясни трансценденталните характеристики на Кришна и Шримати Радарани. Също обясни истината за трансценденталните емоции и трансценденталната форма на любовта към Бога. 120. Крипа кори и татва кахата амаре тома вина кехо иха нирупите наре. Молете, обясни тези истини на мен. Освен теб, никой друг не може да ги изложи. 121. Рая кохи иха ами кичуна и джани и туми е и кахао се и кохи ами вани. Шри Рамананда Рая отговори: аз не знае нищо за това. Аз просто говоря това, което ти ме караш.
да говоря. 122. Томара шикшая ядиена шукапата сакшат ишваратуми ке бунчето мараната. Аз просто повтарям като папагал наставленията, които ти си ми дал. Ти си върховната божествена личност. Кой може да разбере твоето представление, твоите драматични действия? 123. Хридае премар, приранакара, джихоя кахаовани, кикахия бхала манда, кичуи наджани. Ти ме вдъхновяваш сърцето и ме караш да говоря. Аз не зная дали говоря добре или зле. 124. Право кохи. Майя вари амита саньяси бхактита танахи джани майя вари бхаси. Бог Чайтани Махапрабху каза. Аз съм майя вади саньяси и дори не зная какво е трансценденталното любовно служение към Бога. Аз просто плувам в океана на майя вари философията. 125. Царва Балма Сангемора Мона Нирмала Хаила Кришна Бхактита Твакаха Танхари Пучила. Заради общуването с Царва Балма Батачария умът ми бе просветлен. Затова аз го помолих за истините относно трансценденталното любовно служение към Кришна. 126. Царва Балма Батачария ми каза, аз всъщност не зная за тези теми, свързани с Бог Кришна. Те са известни единствено на Рамананда Рая, но той не е тук. 127. Томара, Тани, Айлана, Томара, Махима, Шуния, Туми море, Стутикара, Саньяси, Джания. Бог Шри Чайтани Махапрабху продължи. След като чул за твоята слава, аз пристигнах на твоето място. Но ти ми предлагаш думи на възхвала от уважение към един саньяси, приел живот в отречение. Пояснение. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур обяснява, че един светски човек, надарен с светски богатства, винаги трябва да знае, че трансценденталните богатства на извисените предани са далеч по-важни от материалистичните богатства на хора като него. Материалистът с материални богатства не трябва да се гордее и да се надува пред трансцендентния предан. Ако някой се обърне към трансцендентален предан по силата на своето материално потекло, богатство, образование или красота и не прояви уважение към извисения предан на Бога, вайшнава предания може да му отдаде формално почет на такъв материалистично горделив човек, но той няма да му даде може да не му даде трансцендентално знание. Наистина преданият ще го види като не брамана или шудра. Такъв надут човек не може да разбере науката за Кришна. Горделивият човек е лишен от трансцендентален живот и въпреки, че е постигнал човешка форма, отново ще пропадне в адските условия. Чрез личния си пример Шри Чайтани Махапрабху показва как човек трябва да бъде смирен и покорен пред един вайшнава. Дори и той да се намира на по-висше равнище. Това е учението на Шри Чайтани Махапрабху като ачария на този свят, върховният духовен учител и господар. Горделивият човек е лишен от трансцендентален живот. Киба випра, киба няси, шудра кененая, и Кришна таттовета се и гурухая. Независимо дали човек е брамана, саньяси или шудра, който и да е, той може да бъде духовен, да стане духовен учител, ако познава науката за Кришна. Пояснение. Този текст е много важен за движението за Кришна съзнание.
своята Амрита Праваха Баша Шрила Бхактивинода Такура обяснява, че човек не трябва да мисли, че тъй като Шри Чайтанья Махапрабху бил роден като брамана и се намирал на най-висшето равнище на саньяс, било неподходящо за него да получава наставление от Шила Рамананда Рай, който принадлежал към кастата на шудрите. За да изясни това, Шри Чайтанья Махапрабху информирал Рамананда Рай, че знанието за Кришна съзнание е по-важно от кастата. В системата на Варнашрама Дарма има различни задължения за браманите, кшатрите, вайшите и шудрите. Всъщност брамана се предполага да бъде духовният учител на всички други варни или класи. Но, що се отнася до Кришна съзнание, всеки е способен да стане духовен учител поради знанието в Кришна съзнание, тъй като знанието в Кришна съзнание се намира на нивото на душата. Да се разпространява Кришна съзнание, за да разпространява Кришна съзнание, човек единствено трябва да познава науката за душата. Няма значение дали човек е брамана, кшатрия, вайша, шудра, саньяса, грихаста или каквото и да е. Ако някой просто разбира тази наука, той може да стане духовен учител. Хари Бхакти Вилас се казва, че човек не трябва да приема посвещение от личност, която не е в барминската класа, ако има присъстващ подходящ човек, който е брамана. Това наставление е предназначено за тези, които са твърде зависими от светския социален ред и е подходящо за тези, които желаят да останат в светския живот. Ако някой разбере истината, разбира истината за Кришна съзнание и сериозно желая да постигне трансцендентално знание за съвършенството на живота, той може да приеме духовен учител от всеки социален статус. При условие, че духовният учител е напълно запознат с науката за Кришна. Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Такур също казва, че макар човек да се намира или да е брамана, кшатрия, вайша, шудра, брамачари, ванапраста, грихаста или саньяси, ако той е запознат с науката за Кришна, може да стане духовен учител. Като вартна Прадаршика гуру, Дикша гуру или Шикша гуру. Духовният учител, който първо дава информация относно духовния живот, е наречен Вартма Прадаршика гуру. Духовният учител, който посвещава според предписанията на шастра, е наречен Дикша гуру. И духовният учител, който дава наставления за издигане, е наречен Шикша гуру. Всъщност, квалификацията на духовния учител зависи от неговото знание за науката за Кришна. Няма значение дали той е брамана, кшатрия, саньяси или шудра. Предписанието, дарено от Шри Чайтанья Махапрабху, не противоречи на предписанията на шастра. В Падма Пурана се казва: «На шудра бхагват бхактасти пи бхагвато тама». Сърва варнейшо тейшо дра ена бхакти джанардане. Този, който в действителност е напреднал в духовното познание за Кришна, никога не е шудра. Дори той да е роден в семейство на шудри. Но дори да е випра, брамана и да е опитен в шесте брамински дейности, патхана, патхана, яджана, яджана, дана, пратиграха, ако някой е и е добре запознат с ведическите химни, той не може да стане духовен учител, докато не е вайшнава. Но ако някой е роден в семейство на чандали и въпреки това е добре запознат с Кришна съзнание, той може да стане гуру. Това са предписания на шастра и стриктно следвайки тези наставления, Шри Чайтанья Махапрабху, който бил грихаста с името Шри Вишвамбара, бил посветен от саньяси гуру, наречен Ишварпури. Така и Шри Нитянанда Прабху бил посветен от Мадхавендра Пури, саньяси. Според други обаче, той бил посветен от Лакшмипати Тирта.
Адвайта Ачария, макар да бил грехаста, бил посветен от Мадавендрапури. И Шри Расика Ананда, макар че бил роден в брамана семейство, бил посветен от Шри Шямананда Прабу, който не бил роден в семейство на брамана. Затова има много примери, в които роден в брамана семейство приема посвещение от личност, която не е родена в семейство на брамани. Браминските симптоми са обяснени в Шримад Бхагаватам 7.11.35, където се казва: Яся ял лакшанам проктам пунксо варна бхи ягьякам. Яд аняр трапи дришета, тат тенайва винир дишет. Ако някой роден в семейство на шудра, но има всички качества на духовен учител, той трябва да бъде прият не само като брамана, но и като квалифициран духовен учител. Това е също наставлението на Шри Чайтани Махапрабху. Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур за това е въвел церемонията за свещения шнур за всички вайшнави според правилата и предписанията. Понякога един вайшнава, който е Баджана Нанди, не приема Савитра Самскара, посвещение със свещен шнур. Но това не означава, че тази система не трябва да бъде използвана. Но това не означава, че тази система трябва да бъде използвана за проповедническата дейност. С други думи, системата да не се приема Савитра Самскара или Гаятри посвещението с брамински шнур. Има два вида вайшнави, Баджана Ананди и Гошти Ананди. Баджана Ананди не се интересува от проповядване, но Гошти Ананди се интересува от разпространението на Кришна съзнание за благото на хората и за увеличаване на броя на вайшнавите. Един вайшнава е отвъд позицията на брамана. Като проповедник той трябва да бъде приеман за брамана. В противен случай може да има неразбиране на неговата позиция като вайшнава. Обаче един вайшнава брамана не е обозначен на базата на неговото раждане, но според неговите качества. За нещастие, тези, които са неинтелигентни, не знаят разликата между брамана и вайшнава. Те са под впечатлението, че докато човек не е брамана, не може да стане духовен учител. Поради тази причина Шри Чайтани Махапрабху дава това наставление в стиха Киба Випър, Киба Няси, Шудрера Кененая и Кришна Таттавета Сей Гурухая. Ако някой стане гуру, той автоматично е брамана. Понякога един кастов гуру казва, че Ей Кришна Таттавета Сей Гурухая означава, че човек, който не е брамана, може да стане Шикша гуру или Вартна Прадаршика гуру. Но не и посвещаващ гуру. Според такива кастови гуру, раждането в семейните връзки са най-важни. Обаче всички съображения от наследство не са приемливи за вайшнавите. Думата гуру е еднакво приложима за Вартма Прадаршика гуру, Шикша гуру и Дикша гуру. Докато ние не приемем принципите, установени от Шри Чайтани Махапрабху, това движение за Кришна съзнание не може да се разпространява по целия свят. Според Шри Чайтани, намерението на Шри Чайтани Махапрабху, притивите ача ята нагаради грама сарватра прачара хойбе мора нам. Култа на Шри Чайтани Махапрабху трябва да бъде разпространява по целия свят. Това не означава, че хората трябва да приемат неговите учения и да останат шудри и чандали. Веднага, щом човек е обучен като чист вайшнава, трябва да бъде прият като авторитетен брамана. Това е същността на наставленията на Шри Чайтани Махапрабху в този текст. Шри Чайтани Махапрабху ки джай, Шрила Прабхупада ки джай, Гаура Премананди.